Здравейте, здравейте хора, това е Minecraft Pocket Editions. Игра като яйцето да пазя, но сега тук пазим леглата. Сега, ние играем нещо като... Аз играем мини игри, обещах ви, че ще играя. Изтеглих един сървър, който ще ми подуди. Видяхте ли? Сега. Само да не ми бъгва, когато снимам. Че когато не снимам, ми играе перфектно. Този път играх без да правя клип, затова това ми е първи епизод, където ще играем мини игри. Аз ще играя на бази леглото. А това е... Гледайте ме, за да разберете. И хора, тук сега станаха гигантска тълпа, тук са ските за игри, но някои от тях не работят, защото има играчи, които играят, а трябва да има свободни. Мисля, че и това може да стане. Станало е. Значи и тая дъска работи, трябва да се съберат малко хора. Ще играем нещо като недър яйце, не знам. Но аз нямам недър яйце. Това... Тук е рамките, където може да се позанимаваш малко след времето. Малко е трудничко, защото той има толкова малки препятствия, пък малко трудно. И какво ще играе? Ще видим веднага. Само да се посъберат още малко хора. Че аз съм оранжев, стоя пич. О, как е пич! Ей, сега, дойде още един. Двама дойдоха. Другия изчезнал. Излезе от игра, влезе още един. И още. Даже няма да ги пребиря всички. Май изглежда, че ще сме от отделни отбори. Няма хич да сме отделни. Но трябва да сме, защото оранжеви, оранжеви, сини. Зелени, червени, оранжеви, такива. Сега трябва да съберат още малко, защото... хора, съберете се още малко, седете се. Седете се за тия дъски, Сега да видим дали ще играе с хора, приятели и как да не играе такъв объркан сървър. Шматка. Играе нещо като пази леглото. Пич, как е, пич? Ние сега сме оранжеви срещу зелени. Айран! Стига, що ми да ги пъхва? Сега ще направя клип такъв. Добре, тук е леглото, където трябва да го пазим като не на яйцето. Само зелено да го натисне. И той изчезва и после това легло ни поддържа живи. Ако го щупят и не убият, играта свършва. Остава 19 минути, докато времето игра свършва. Затова ще ви хареса епизода. Отивам горе да взема 3 айрона. Тук е малко по-различно, знаете. Мръсните долу, глупачки! Губи си айрона си тая. Нищо не мога да взема от тия. Какво прави сега? Какво правиш, шматки бръсна? Кочих. Имам стак. Значи, мама се откъде. Някой зелено умря. Но да знаете, че ако умрат зелените вместо тези неща да ми показват хикс, значи по-добре да отидем на... What the fuck? Затова ще ви покажа как можете да си изтеглите това. Затова, ако ви хареса, се абонирайте за мен. Сега бързо трябва да си правя неща. Извинете за това, че аз съм малко болен и...
и показват какво искат, аз знам. Ма взимам блокове да стоя пътища до другите. Не взимам да ги убием и играта свърша. Добре, сега толкова блокове. Ще взема и храна за всеки случай. Ви знаете ли, че няма диаманти на броня, а костюми? А резици има броня. Такива неща. Няма кофе. Такива. И знаете ли много нещо, което научих от Майнкрафта? Има това и го натискате и после си го слагате. Сега се учил да правя пътища. Този път аз се излагам. И тя да се смея и без смях. Добре, взема още малко. Аз ще бързам да ги потрепя. Добре, сега толкова. Уй! И надявам се, след като ще направя един малки стълби, които няма са много. Хич само едно блокче стълби. И че имам да стоя. Ах, как беше, бе? Май ще е трудно да слагам блокове, що правя. О, добре, някой да слага вместо мене. Аз запечатам яйцето, който хища е яйце. А, те са го отпечатали. Не ще сложа и това за всеки случай. А то лидът не могат да го щупят. Той пак се възстанови за една секунда. Той какво прави изобщо? Не прави нищо диамантено. Като го казвам понякога, става. Какво стана сега? Бъгна ли? Какво стана, бе? Ето ви много нормално. Какво стана, бе? Стига, бе! Съжалявам, хора, за това, че се показа и сега бъгва ми телефона, като правя видеоклипове и не знам колко видеоклипа с кой бъгване мога да направя. Ще видим. Но ще ви покажа истински детмач. Не истински детмач, а ще ви покажа всичко. Затова се ви май покажа как да играя. Защото бъгва и не се включва. Ма какво става? Не, може би на другия видеоклип ще ви покажа. Това ще почна утре. Затова младежите хора да ви поздравяват като гледат яйца. Просто трябва. Добре, хора, ако харесвам ви клипа и ви казах, мога да ви покажа на следващия видеоклип как да играете мини игри. Много ясно, разбира се, хора. Затова, абонирайте се на някой ви харесва епизода. Абонирайте се за другия път, другия видеоклип ще играя с мои приятели. Един мой приятел на име е някакъв Трифон. И ще играем мини игри. Но айде сега да продължава. Не. Хайде на следващия видеоклип ще покажа как да играете мини игри. След часове.